Здравейте хора, днес ще играем на Brawl Stars. Излъмане, нека да видим новия бrawler, но не, ще събирам още кредити за него, защото буквално съм го почти минала и не. Така, видях нещо ново тук на днес. Да го видя. Нека да видим. Supercell. Brawl Stars starts now. Добре, това е. Да, фри. Да, кой ще повярва. Дайте сега пак да влезем на Brawl Stars, след като изгледахме трейлера и какво ново имам. Нека да влезем пак и да разгледам серия нов сезон. Има и различен от такова супер. Така, Neo Season, нека да видим. Не кефи много тая скин, защото аз я нямам и ще ми кара да я събирам, което е още 3000 и аз съм такива кредита, които не се изкарват лесно. Така, за 2 лева не си го купувайте, лъжаем. Това колко време остава? 21 час. Трябваше да възползвам тази ефекта за блингове. И направо ще мога да се взема някой от тези тук скинчета и мисля, че знам кой ще бъде. Но ще ви го остава в тайна. И само едно ще ви кажа, ако знаете колко обичам или от тук мога да си взема Гавеман Франк, да, от тук мога да си взема, или Хермес Макс скин. Ще го измислим по-напред. Сега да продължаваме, като директно получаваме такива, добре. Аз първото се го заведа много раз. Така, започваме с нов сезон на Рагет. Сега на Рагет, айде да започваме. Като виждаме нови такива, добре. Както мисля, че ще бъде. Съм да не е класика на Basic. Няма да бъде, добре. Много бъгва играта, явно, с новия сезон, няма да мога да играме. Затова ще играеме на... Аз имам много игри. Дайте да видим какво става в Roblox. Ладинг. Но преди това, здравейте хора, аз съм Дени Лекс и добре дошли в новия ми клип в канала.
Тун. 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 Не стигаем на истории. Не мога да се сета как се писаха. Escape Pit. Това ще играем. Давайте. English or Spanish? However, който мръдне пръв е гей. Something can you're wrong, something that gay won't steal the whole. I find peace for yourself. Да, мине 30 секунди. Мина, хайде. Който оцелял, който не, да е. Така, сега тук да видим какво трябва да направим. Пишеше escape, затова просто ще escape, но не мисля, че... О, не! Колко вкусно ми изглежда това тук. Ще го изявам с превъзходство. Екзит, не мога. Така. Къде излетех, бе? Welcome to Юх Дом. Благодаря, много ми харе. Ние не искаме да падаме там. Век. Това е мега гадното. Ти се шегуваш. Нали? Това става, когато говорите много. Come. Go back now. Has here. Dom ahead. Може би не трябва да стъпвам на капаните. Сега не я плащам пари за някаква игра. И то не... Ние мога да прескочим. Не може. Не може, да знаете. Тъкмо по средата. Ще бан на бой тая игра, човек. Опа. Намерих някакво... Тап! Опа. Батон, мърдай. Трябва да скоча тук. Добре. Намерихме място, окей. Той го мина. Ето, минах го. Ето, винах. Видях края. Със собствените ми очи. Айде! Кам, сейф. Не ми казвай, че се върнах. Гръмни си, човек. I can see you. Какво става? Ехо! Добре, аз откъде знам, че някакъв ме гони. Видях някаква канавка и не знам защо, но съм сигурен, че трябва да отида там. О, yes! Можах и първия път да го мина, но не. Ние решихме да видим
да разучиме, като бях сигурен, че някой ще ме гони. Тук той може би... Това е канализацията, човек. Тук ще ме много гуша падна. Канализацията сме. Вие останете до края на кръпа, за да видите как ще свърши това нещо. И дали ще можем да се измъкнем. Излизаме от канализацията. Ей, искам една пица. Чакай малко. Ма това е същата тоалетна, май. Да? Той е тук. Но ние не можем да го видим. Dome is coming. Защо така? Don't touch the comb. Добре. Няма да настъпвам. Това, което казах, няма да настъпвам паяши. Чек. Тая игра е... Добре, бе, не го настъпих. Закревам се. Да, стани Спайдърмен. Нали така още повече ще настъпвам паяши? Не мога да крекнем. Ние сме закати. Човек, това ще мине 1 час. Го и новия човек, който ще се жертва. Ля го видиме той как ще го направи са. Добре, отивам близко до паяжината, скачам. Отивам близко до паяжината, скачам. Скачам. Ма добре, скочих. Скачах. Чакай малко. Не. Добре, не бързаме за никъде. Да, паяжина. Да, не я прескачваме. Не, ако скочим, ще се удариме в нея. Няма как да минаме. Това не е доизмислено. Това е недоизмислено. Това е доизмислено. Това е недоизмислено. И то тези неща, които да ни помагат, знаете ли колко струват? Колкото душата ни. Добре, какво пипам? Нищо не пипам, точно. Да, точно пътея, които ще ме хлъзгат повече, ще ми помогнат. Тая как минава, бе? Тая как го мина? Аз искам да знам тая как го мина. Аз скачам колкото тая там паяжина. Както и да го гледате. Не, човек. Това е невъзможно. Това е невъзможно. Ей. Ма пука ли ми, бе? Добре. Не е тази другата. Ето. Аз скачам колкото нея. Няма как да не скочвам. Трябва да скоча върху нея. Няма как това да е пътя. Минах